Обичайно е измин. Искаме да ме възмете, Грушо. Слушай сега, слушай. Аз отивам да... Да, слушай, слушай. Добре, Добре ли след малко на сцената? И не, минава... знаеш какво? Стола не го слагай много напред. Кога имате за финала? Да, ти го сложи много напред. Ама нали беше пред масата? Бъде? Не точно пред масата, малко по-встрани от масата. За да... Моя дясно, да, ако съм към публика. Твоя дясно малко, за да може да имам място, аз за да сложа мой стол. Добре. Ти защо, ти защо плачеш? Не, не плача, не плача. Как, не ли видях? Нищо не си видяла. А къде отиде? Къде отиде полковник? Отиде си полковник. А как ти казвате? Той казва, че на Донадия се скарва, нали, дали най-го ти нарви глупости, но не приказва. Добре. И после накрая... Олга, след това като служи детето да легне по-късно. Миналия път страшна глупост каза. Нещо се виждам, да легна по-рано. Така, не искам да вижда, че заминавам. Добре, ще плача, много ще накажеш, че дойдам просто. Е, че това време може. Защо? Но ти му казваш, че не искаш да дойдам, да можеш да видя. Супер. Но то би ние направо сме си готови, я да видя. Не, не. Защо не, не? Я? Не, не, няма да. Супер сте. Не, на мен много ми се хареса. Биби, много е хубаво. После ще го пръснем в това. Ай, ще го направим. Дали? Да. Ти ме удариш. Кой го само там? Началото още. Още ми се дете. В смисъл, не ги взимам в мен. Ами по-далече ми замърни повече. Виж, за да мога да видя къде ще. Може ти за. Е така. А пък после? После. Аз ще правя. Ако че? Яша, къде искаш да ти се ретина? Ами сега тази тука ще си ме бъде. Не, тази ми остави там, а тук е това ще го оставим на тук. Ако искаш да закопчаем малко цяло. Пак и там на същото място. Да, съм се приготвила. Добре. А просветка имаме ли някъде, че малко беше тъмно преди? Нищо. Тази шапка за синята може да покета някакъв. Да, отиваме. Само на престилката да сложа. Как ще играе? Според мен най-красивия костюм в света. Да. Жалко, че си много кратко бил с престилката. Да. С цветя. Как ще е днес? Имаме ли какво? Пак има такова търкаря пред цвета и светло. Благодаря ти много. Мерси. Добре. Аз ще Да. Залитнеш и толкова. Да, няма да пъде. Добре. Добре. Раде после да на сцената да се мине. Да. Ще дадеш ли да ми помогнеш? Да. Дарко? Дарко! Не мога. Ще го търсим на сцена.
ставаше сток, ръцете му бяха като очите. Дупки навсякъде имаше, наистина. Сега да не е така. Добре, ще ти го пълна е... Кажи ми стола къде искаш да ти го сложа. Къде е стола? Взимам ти го и... Не, ще не го разместиш. Не, няма. И е така. Не на това тук, защото си пиндукстваш. Ето тук, добре. Срещу е това. Да, е така. Добре, хубаво. Защото така си осветено от всякъде, виж? И после аз сложа моето там. Добре, Шапката защо слагаш тук? Винаги я да. Маш се не е. Стигаш ме зад, къде издължаш? Е, там някъде. Ама не мога, нямам не знам сцена там. Аз съм тук, аз идея. Мога долу да я сложи на земята. Не, както винаги сме си го правили, нека да е така. Добре, служи тук. Ти се заиграй с шапката. Не, хубаво, това шапка съм си не призвам. Николай, ще ходя да се играем, аз покричам и се добре, Дарко, искаш ли да минем само началото? Аз ти е много. Ти стъркаме на началото. Спорим за какво. Се радвам, че сме. Тук всеки път забравя. Да, там отиваме.